Cosa? Hai zis că Maria. Ia la pe mine, Maria. Și ce, păi? Mergi și-o spui? Ia, m-am pus. Două. Крштава се Божијата рабиња Марија, името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светиот Дух. Амин. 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 Света? Ајде. Се заврши тука. Ајде. Как си сега? А вот после, ако тебе пак, ако искаш сиди, пак сиди. Ајде, сиди. Как си, добре ли си? Ама, добре ли си? Господи Божи, Вседържителю, извор на благата, слънце на правдата, който за ония, които са в мрак, се направил да светне светлина, за спасение чрез явяването на единородния Твой Син и нашия Бог, и си подарил на нас недостойните много ценно очищение в Святото кръщение и Божественото освещение в благотворното помазание, което и сега се благоволил да възродиш новопосветените си рави, чрез вода и дух. Сам Ти, благосърдни владико все царю, подари и печата на дара на Светия и всесилен покаян Твой Дух, на когото се покланяме, и причастието на Светото Тяло и драгоценна кръв на Твоя Христос. Запази ги в Твоето освещение, утвърди ги в православната вяра, избави ги от лукавия и от всичките му работи, и чрез спасителния страх пред Тебе опази душата им в чистота и правда, тъй като Ти благогаждат във всяко дело и слово, да станат син и дъщеря на светлината и наследници на Небесното Ти Царство, защото Ти си наш Бог, Бог, който милува и спасява и на Тебе слава отправяме с единородния Твой Син и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Знаете ли какво значи думата Амин? Да бъде. А, така. Когато аз кажа печат на дара на Светия Дух, всички казваме Амин. Тоест, този човек, който става част от църквата, той вече е запечатан с печата на Светия Дух. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Амин. Печат на дара на Светия Дух. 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 Амин. Няма то. Факт по същия начин. Или аз, когато казваме печат на дара на Светия Дух, всички заедно. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Закури очи. Печат на дара на Светия Дух. Амин. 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 Дай ръцете напред. Печат на дара на Светия Дух. Амин. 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 Сашу.
Даде ми се всяка власт на небето и на земята и така. Идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух. И като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава на Тебе, Господи, слава на Тебе. На Господа да се помолим. Велико Господи, който подари на своите раби Светото кръщение и възраждането чрез вода и дух, сам благослови да се я винаги в техните сърца, светлината на Твоето лице, запази щита на вярата им недопуснато от вражески лоши мисли, запази в тях дрехата на нетлението, с която се облякоха, неосвърлена и неопетнена, като опазваш в тях с благодатта си духовния печат, неповреден, и като бъдеш милостив към тях и към нас, заради многото си милосърдие, защото е благословено и прославено всечестното и велелепно Твое име, на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и веки веков. Амин. Мир на всички. Преклонете главите си пред Господа, пред Тебе, Господи. Облеклите се в Тебе, Исуса Христа и нашия Бог. Пред Тебе наклониха с нас своята глава. Запази ги да останат непобедими борци срещу уния, които напразно враждуват срещу тях и срещу нас, а за Твоя нецелен венец отличи всички като победители до край, защото на Тебе присъщо да милваш и спасяваш. И на Тебе слава отправяме с безначалния Твой Отец, с пресветия благ и животворящ Твой Дух сега и всякога, и во веки веков. Амин. Оправдана си, просветена си, унита си, посветена си, с името на нашия Господ Исус Христос и с духа на нашия Бог Исус Христос. Оправдан си, просветен си, умит си, осветен си,
с името на нашия Господ Исус Христос и с духа на нашия Бог. Вие се кръстихте, вие се просветихте, вие се миропомазахте, вие се осветихте, вие се омихте в името на Отца и Сина и Святия Дух. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, който по своята благост се осветил от пълнотата на трупела вярващите в Тебе, благослови и тези деца и нека да слезе върху техните глави благословението, благословението Ти, и както чрез пророк Самуил се благословил цар Давид, благослови и главата на Твоя род Илиян, чрез ръката на Меле грешния и ръката на Твоята и главата на Твоята рабиня Мария, чрез ръката на Меле грешния, слизайки върху тях, чрез благодатта на Твоя Свети Дух, тъй като достигна свързан и старческа седнина, да Ти отправят слава и да видят Йерусалимовите блага през всички дни на живота си. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Постригва се Божия рав Илиян в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин. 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 Пак супер. Сега при Мария не ходиш от всичка, може да задавим и колко ти сега. Не? Да. Ако обича да задавиш. Да. Постригва се Божия дървиня с Мария. Спокойно. Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин. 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 Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Чрез благодата на Святия Дух и чрез потапянето в тази светена вода се освещават тези кръстни знамения за Божия раб Илиян и за Божията рабиня Мария, за да бъдат за тях символ на победата на живота над смъртта. Между Отца и Сина и Святия Дух. Амин. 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 Да помогнете си да ви сложите на Отца. Слава на Тебе, Христе Божие, пование наше, слава на Тебе. Там вътре не се влиза. Слава на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Христос, истинския наш Бог, заради молитвите на Своята пречиста, преблагословенна и свята майка, който благоволи да се кръсти в река Йордан и заради молитвите на всички светии, да ни помилва и да ни спаси като благи човеколюбив Бог. Амин. Заради молитвите на светите наши отци, Господи Исус Христе Божия наш, помилвай и спаси нас. Амин. Амин. Благоденствен и мирен живот във всяко добро преуспяване, дай Господи на новопросветените си раби Илиян и Мария и направи да бъдат запазени през всички дни на своя живот в доброто преуспяване на вярата. И им дай, Господи, много благословени години, много я лета, много я лета, много.